Ние, децата от група Усмивка, обичаме природата и затова заедно с нашите родители подготвихме изложба с различни изделия от природни материали на тема есенни усмивки. Но също така сме много толерантни един към друг и затова в Деня на толерантността изготвихме и подарихме медальони на всички работещи в детската градина. Те много се зарадваха. Стараем се да бъдем добри един към друг и в Деня на розовата фланелка част от нас получиха грамоти за най-добро другарче. В Деня на мама лично изготвихме гривни и специален букет. Посрещнахме пролетта с прекрасно табло, което сами си направихме. За Деня на водата се запознахме с важността за нейното опазване. И както каза добрата Медуза, красотата на света започва с чистата вода. Отбелязахме Деня на Земята, научихме как да пазим природата чиста и за това е важно да се грижим за нашата планета. Продължихме да се грижим за лещата, която отгледахме от семенца, докато покълне и порасне. Засадихме я с любов. Вече знаем, трябва да пазим земята чиста. А Великден отбелязахме чрез работилница с участието на нашите родители, където заедно боядисвахме яйца. Беше много весело. Но е важно да знаете, че в детската градина се работи с деца със специални потребности, които биват включвани във всяка наша изява.